Според някои икономисти, слушах Красен Станчев, беше гост в Prime Time, той заяви, че увеличението в държавната администрация за последните 3 години е 200%. Това така ли е и къде се получава разминаването? Ами да го докаже въпросният икономист, в противен случай просто едно празнословие. 200% увеличение в администрацията не само, че няма, това е твърдение, което граничи с някакви налудни така, мисли на господина. Има администрации, чието заплати от 2020 година са вдигнати с 0%. Както надявам се сте забелязали, ние не искаме по подразбиране увеличаване на заплатите в цялата държавна администрация с един и същи процент. Напротив, направили сме необходимите разчети и анализи и сме така удовлетворили исканията на хората, като за някои, чието заплати изостават, искаме по-висок процент увеличение, докато за други, чието заплати така са нараснали с някакъв процент през предходните 2 години, искаме по-нисък процент увеличение. Но това, което е сигурно, е, че замразяване на доходите в администрацията за поредна година, ние от КТ Подкрепа няма да допуснем, опасявам се и хората вече така чаша им е преляла и те също няма да допуснат поредните подигравки на техен гръб.